Não, mano, eu tô esquecido lá que eu não sei. Que posso ser? Аплодисменти за този участник в своята първа квалификационна обиколка. Той няма взети той, но показва, че има доста голямо сърце с този висок клас мощност. И във втората обиколка няма взет. И първи взет. За този не виждам ник флаг. Но мисля, че е по-труден да бъде взет предния с предница. Показва класа това момче, въпреки слабият автомобил. Аплодисменти, това беше неговата трета квалификационна обиколка.